2 минути добавено време на срещата. Казателното поле и насочваме вниманието си отново към терена. Удар с глава и 1-0 за Ботев. Бобан Грънчаров. Центрирането от тъговия удар. Ето как съвсем сам беше оставен. Бобан Грънчаров насочи топката в десния ъгъл. Тодор Недялков буксира тази топка и докато гледахме повторение, Ботев стига до четвърти гол. В 70-та минута 4-0 за състава на Станимир Стоилов. Направи каквото можа на Терич, но футбол е колективен спорт. Не може вратаря да спасява положение след положение, когато защитата бездейства. Бобан Грънчаров вдига победоносно ръце и той записва името си сред голмайсторите в този двубой. Отново положението, лекото центриране към далечната града. Бобан Грънчаров се извиси във въздуха и надскочи с лекота. Валерий Коробкин. Нена Терич не мръдна. Естествено, вратаря не може да бъде винен от толкова близка дистанция. Трудно може да реагира по какъвто и да било начин.